Добър вечер, драги зрители. Днес ще си поиграем с лампичка с свеждаща чертичка, генератор на правоъгълни импулси, магнит с форма на тестис, бобина от индуктивен котлон, от наближен проводник. България не е известно защо наричан лид центрат, на английски е само лид. Така, поставяме плексигласовето, т.е. с цяло бината загрязане срещу пилака. Поставяме станиола. Той се използва при готвени и го използваме за поставяне. Поставяме този магнит. След това включваме всичките тези джаджи, които съставят съвременен isolated gate bipolar транзистор и всички останали глупости, например тая глупост за мерене, тая глупост за светене и пускаме плюса, нали? Чуваме осезаем звук. Тук наблюдаваме как лампичката почва да мигра. Сега ще регулираме другата лампичка. Другата лампичка почва да мигра осезаемо, а тази лампичка се побърка съвсем. Импулсите станаха правоъгъл, даже доста правоъгъл, бих казал. Но, когато имаме хубави правоъгълни импулси, този танел тук не бръмчи. А нашата цел е да го накараме да бръмчи. А този магнит се мърда. Виждаме се оттам. Добре. Сега направим още един път същият експеримент и ще изключим. Забелязваме, че при частота частота 920 Hz, получаваме на изхода напрежение, т.е. върху товара, бобината е случая товара, върху бобината получаваме напрежение, всъщност не получаваме никакво напрежение, получаваме само бръмчащ звук. Това може би означава, че по това време повечето хора вече са си сипали една бира, а ние се мотнеме и снимаме научни филмчета. Край.